Лилия Баджиева е необикновен артист, нестандартен режисьор, театрален и артист с изключително тънко чувство към проектите, с които се захваща. Откъде го знам? Знам го, защото дебюта ми на театрална сцена и изобщо като професионален актьор беше именно под режисурата на Лилия Баджиева. Преди почти 20 години направихме едно великолепно представление Ромео и Жулиета, в което аз имах удоволствието да играя Дойката. Заедно с Юли Вергов, Владо Карамазов, Силвестър Силвестров, Захари Бахаров и Васил Ряхов. Малко по-късно направихме и едно също страхотно представление на Чехов "Чайка", където имах шанса да изпълня образа на Пьотър Николаевич Сорин. И като цяло не ми се отдало възможност, може би до сега, но Лили, благодаря ти за тези две възможности. Те ми помогнаха много чисто като в професионално отношение да изграда някакво самочувствие, след което това оказа влияние за всичко последващо, което съм правил в кариерата ми. Така че, уважаеми бъдещи студенти, ученици на Лилия Баджиева, завиждам ви, че ще си имате работа с конкретно този артист, защото ще има много какво да научите от нея.